Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Много интересна тема повдига Константин Георгиев, който е бил на семинар на Siemens и е така. За него е била безкрайно интересна информацията за връзката между продуктите на Siemens и това, което се случва с Red Bull и също така самата цифра, че средно се правят по 1000 промени в дизайна в рамките на една седмица. В този ред на мисли, възможно ли е FIA да изисква кат моделите на отборите? Прави ли се това? Изобщо какъв е контрола върху тези изследвания? Става дума за анализа, който се прави на компютрите преди елемента да бъде произведен, да бъде дори тестван в аеродинамичния тунел. Да, FIA има ограничения върху този тип изследвания, има ограничения в обема информация, който може да бъде обработван в рамките на изследванията, които се правят за развитие на този на всеки един от автомобилите. И сега от този сезон, 2021 година, има ограничение в рамките на това колко изследвания с въпросния капацитет биха могли да бъдат направени от всеки един от отборите в рамките на 8 седмици. Тоест, 8 седмици от годината условно може да се развиват компонентите върху CFD системите на отборите. И примерно в рамките на тези 8 седмици Мерцедес може да направи 1800 изследвания, а Red Bull може да направи 1850 изследвания. В същото време Haas може да направи 2020, а Уилямс, които бяха последни миналата година, 2400. По същия начин изследванията в аеродинамичния тунел, ако примерно един елемент вече е конструиран и се отива към създаването на 60% модел, който да бъде изследван в аеродинамичния тунел, примерно говорим за някакво предно крило, което се изследва в автомобила, много по-малък брой изследвания може да направи Мерцедес тази година в сравнение с Уилямс. Примерно Мерцедес може да направи 36 седмици изследвания в аеродинамичния тунел, докато Уилямс може да направи 45 седмици изследвания в аеродинамичния тунел. Целта на тези рестрикции, за които между другото подробно писахме в списанието, е да се изравнят силите. Тоест, да имат много повече възможности, по-малките отбори, да изследват и развиват автомобилите си, за да достигнат нивото на по-големите. Сега, тук вече идва и въпроса за ефективността, ако щете на самите системи и изследвания, които се правят, защото при положение, че времето ти е ограничено, обема данни, който можеш да обработиш е ограничен, ти трябва да си с супер ефективна технология. Естествено, това, което инженерите измислят и задават като конфигурация, която да бъде изследвана от компютъра от решаващо значение, но в същото време все пак по-малки отбор има повече време да работи, има по-голям капацитет да работи, стига да има отделените ресурси за това. Не случайно, примерно Haas решиха да не развиват фактически колата си за тази година. Всички тези възможности, които те имат, насочват към 2022 година, от която ще започне един нов период в развитието на Формула 1. Но да, има ограничения и има начин FIA да следи всичко, което правят отборите. Значи, те не следят, примерно, самата конструкция на даден елемент, не получават тази информация, но знаят много добре обема изследвания, който е правен от даден отбор. Има начин, по който получават тази информация. А в аеродинамичните тунели, мисля, че е ставало дума за това, във всеки един аеродинамичен тунел, който се използва от отборите в Формула 1, има камера, която се включва от FIA, когато FIA реши. Никой не знае в какъв момент FIA следи това, което се случва и кога не го прави. Тоест, те могат да включат по всяко едно време камерата, за да вие дали тунел работи и примерно тези ограничения, които сега са наложени, 36 седмици за Мерцедес, 37 седмици за Red Bull, се спазват стриктно. Ако има някакви нарушения, вече следват съответните санкции, но много е сложна тази тематика, много внимателно обаче се следи вече всичко, което се случва. Значи има ограничение веднъж на финансите, които ти можеш да отделеш и втори път на самия
обем изследвания, който можеш да направиш, за да се търси това изравняване на силите, което е желано от всички в Формула 1 в момента, голямата част от феновете също. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.